Здравейте, приятели, здравейте, скъп чинове! Отиваме Party Mix да ви вземеме украсите, приятели, за раждането на Атлас и Денис, приятели. Отиваме да ви вземеме украсите сега Party Mix от Сараштар. Подминаваме Али Паша чаршията. Party Mix, знаете, господин Мехмет, много сърдечен човек. Отиваме, поръчките дадохме преди 3 дена и вече са готови. Отиваме, минаваме така. Вървиме, приятели, наляво веднага, като завием и Party Mix ще видиме украсите, които нещата това. Не сме избрали много неща. Ем, ще видите на камерата колко ще струва. Наляво, ето, приятели, вървиме, джигер-мигер има тук, приятели, и какво има? Party Mix. Ето, както знаете от старите видеа, Party Mix, приятели, господин Мехмет вътре нещата сложил. Ето, Party Mix. Те правят всичко, за което много благодаря. Мерабавим. Ето го, господин Мехмет, приятели, тук като влизаме, я да видим Мир Алексиева какви неща е избрал. Не се чмиша, бе. Мир Ханам. Къде? Ачалам, лазер мусенес. Евет. Хайде да видиме, хайде, приятели. Оп, за белизнаците. Ана! Ем на кирилица. Приятели, ето Атлас и Денис. Бомбонките, приятели, шоколадчета. Тука имаме една възгалница Денис и Атлас. Охо, меченчето му много хубаво, шилятко, що и там. И тука Денис и Атлас, това за врата. Бу, капа има се дояве. Ебет, капа се се. За вратата, украсата. Това, бу, алтън так ма наричам. Онар да, алтън так жак, бар, бол, бол. А, приятели, хората, които ще идват, за да могат да слагат злато. Примерно, това, мой девер, Шурето, Севги, чакам там едно голямо злато. Ей, татко, нещо Алексиев от Франция, снижа Красимиром Алексиева и батко Зеки Баба. И там златата ще чакаме. Приятели, аз изведнъж се развълнувах. Party Mix, приятели, от година наред се познаваме с него. Звъннахме, хоп, Мери прати снимките и той прати снимките. Ето, вече са готови. Какво трябва да добавиме? И ще добавиме тюл за вратата. А, би тек тюл сечме да капя. Капя да тюлим и да сечелим. Party Mix, тук като идвате, приятели, всякакви украси. Ето, за момиче също има, приятели, тук. Бирич парти. Също има украсите, както виждате. Всичко има, приятели. Party Mix, страницата в Facebook, Instagram, също долу ще оставя. Може да се вържете, приятели. Я да видим сега тюли за вратата и колко пари струват тези неща. И вие да се ориентирате горе-долу. Аби, шуна да... трябва да пратим сега снимка на Мери Алексиева. Бубенджо олур. Какво се случва на Мерия? За вратата. Оп, аз да мина така. Аби, сен да бизе бунарен фиятларно сөйлесен, колко струва бомбонките. И излежерим за да оренсен. Шу, месела, фияти не кадар. 48-ди чоколата на фията, биринджи калите чоколата. Първо качество шоколада, приятели. Бастра, бастра, сөйлюрим. Първо качество шоколад ползват. Това е много важен детайла. Бу шекилде 330 теле. Така, както виждаме, 330 лири, приятели. Бу капа сусимис? 400 теле. 400 лири. Много хубаво, меченце има. А, лед има. Айде бе, а, ще видите на болницата, като такова ме си имаме. Ясна му забе? 250 лира. 250. А това е хубаво, че има лед. И тук отново да кажем, първо качество шоколад ползват, това много важен детайл. Капа си си ми забе, а ще кара? Капа ölçülerinde, kaç paraya geliyor mesela tülümüz? Kapı ölçülerinde ortalama 6 metre kullanırız. 6 metre gore dolu se pozva. Gore dolu ücret çıkar. Stoleri nekede 6 truva. Znači, prijatelji, hem vidjahte našte ukrasi, Party Mix magazina, otnovo da pripomnim. Nije mnogo se vlnuvame, seki moment biliznacite še se pojivat. Inja! Inja! Денислав Алексиев вече няма да може да спи. Ние през деня, през нощта вече ще се обадите, приятели. Party Mix, телефона също ще оставя, Facebook страницата, Instagram страницата. Господин Мехмет, много ти благодаря. Евала на него, много хубави, качествени неща има. Естествено има други магазина, ама ние избрахме Party Mix. Приятели, палец се нагоре, да се абонираме канала. Чао! Я да видиме Атлас и Денис. Ана!